Among Us. Игра, която замря преди доста време, но почна отново да става известна. Виждам вече, че менюто ми е доста ново и странно. Но нека видим. Стрим постера. Има нов мап Fungal. Ще игра на него, да го видя кой е. Добре. Виждаме музиката. Мисля да съм зелен. О, да. Определено. Да, музиката ме кефи, между другото. Обаче, моментът на истината, импостър ли съм? О! Добре, това е интересно. О, Shapeshifter. Това какво е? Може би да стана друг човек? Айде да саботажнем. Да. Идеално, ще се правя на към. Как за Бога се ходи до там? Това е ново и интересно. Но доста странно. Но аз не съм играл Among Us от твърде много време. Защо съм толкова бърз? Последно играха ми през 2019. О! Мисля, че... това е готино. Вече е телефонче, преди беше таблетче. Както и да е. Не е вярно. Явно вече не можеш да си пишеш. Не. Кой ме акюзва? Zipper Rider. Ти си импостърът. Пък и плюс... Бич. Моля! I'm being framed. Не бях аз. Някои хора поне са съгласни с мене. Поне не всички ме мразят. Обаче... всъщност, нека малко поизложи. Чакай. Не. Роуз. Аз съм... Guardian Angel. За мен само двама волтнаха. Това е доста... какво? Това е ново. Можеше просто да го оставите да си отплава. Мисля. За какво ви беше да го изгаряте? Какво е това? Я съветът. Това са камерите, така ли? Има някой при emergency-то. Отиваме натам. Дано седи там и не прави нищо. Да, трябва да вентна. Чакайте, имам гениална идея. Така. Така, супер. Идеално.
Не бях аз. Добре, всъщност бях аз. Но, да. Както и да не бях аз, не ме интересува. Ти си... very suspicious. Чакай. Това не беше... За Бога тялото не е... Да. Кой беше в communication? Да, между другото, аз съм съгласен. Аз съм доста съгласен с него. Ако успея да взема доверието на хората, всичко ще бъде и просто идеално. Между другото, здравейте. Аз съм Митко. Сега, чао. Както и да. Явно аз тръгвам. Не ми хареса. Това обаче не значи, че не мога да саботажвам. И ще започнем с това. Така че да. Между другото ми стана скучно. И продължаваме с Snooze Brawl. Защото, защо не? Не. Какво? Искате ли да отворим един мегабокс? И един омегабокс. Вау. Айде да купим монетки. Монетки. Сега предлагам да отворим този стар дроп. Получихме нищо. Сега ви предлагам да отворим тези 10 стар дропа. Реар! Не мога да повярвам, получих супер. Всъщност ще отворя сносът ми. Май как се не беше сносът ми. Ако направя така, не става. Не става. Имам идея. Бум. Бум. Ако просто спамям. Вау. Преди ми даваше Legendary. Аз си мисля. Какво беше Robo Rumble? Сетих се. Ще играя на това след като отворя този стар дроп. И взема това. И отворя тези стар дропове. И този стар дроп. Виждам този. Значи и този ще отворя. Да. И няма да игра спам. Не. С кой да играя? Между другото, с кой да играя? Айде с Леон. Между другото, винаги като игра не са с някакви готини скинове, за разлика от мен. Тези роботи нямат шанс. Аз ви изоставя. Чао. Знаеш какво? Ти си занимаваш с тях. Ти си робот. Ау.
И ти си робот. Тази мек се опитва да помогне, но не помага. О! Ще го запазим на 100%. О! Кой е смешникът? Ти ли бе? Ами не, този не е много страшен, между другото. Ето ви един фалшификат. Да, както и да е. Уи. О! Няма да ми стреляш сейфът. О! Не пипай сейфът. Стига да е. Да се захвана с теб. Ама тази мек много крещи. О! Почнаха по-силните да идват. Тън. Супер! Както и да е, няма да играя с Леон повече. Той е ми, как да го кажа, твърде леонски. Ще играя с Кроу. Знаеш какво? Не, имах предвид Соло. Бум! Според вас какво е? Най-вероятно. Определено умирам. Аз не си спечелих много честно Solar Fame. Брат, бегай. Знам, че те отрових, но не ми се обиждай сега. Не е хубаво да се обиждаш на хората за нищо. Това не е такава драма. Какво? Поне не губя купи, нали? Това не е истинската Brawl Stars. Да, старшери, не. Не. Не ми харесва това. Или пък... Знаеш какво? Да. Окей. С кой да играя? Чакай. Как свириш на метла? AB, да, малко вирус. Джеси с безплатния скин, който даваха. Чакай, Anniversary. Да. Ще играя робот. Сега какво е хард? Не сте интересни. Някакви си смешни роботи. Уи, аз си тръгвам, чао. Или... я се върнете тука. Вие сте виновни, стойте тука. Dynamite е имал Hypercharge.
Изхъбих си гаджето. Ти не си интересен също. И ти не си интересен. Да, не си. Така, върху теб ще си хвърля бомбата, честито. А върху теб малките бомби. Ей! Трябва да си щастливец. За първ път виждам тебе. Чакай, ще те поведа, ела. Приятелю, спри да ме биеш. Чакай! Не ми трябвате двама! Ами не беше по план. Сега ще оцеля още 5 секунди. Супер! Дай майк. Айде стар дроп. Това се нарича епик. Ще говоря на еспаньол. Раре. Всъщност ще говоря на фалшив английски. Раре. Супер раре. Супер раре. Ще играя ще ми бъде Какъв е този мап? Този мап се подиграва с мен. Ами тук ще го кемпи. Не, за да не е кемпене, ще се мести от храст на храст. Изчезни. Добре. Всъщност не е това. Ще победя Сеткър. Ау. Няма да ме пипне идиотка. Какво? Победих го с 10 кръв. Ха. 99 купи. Пак ще играем. Мортис. Брингера флу. Уй. Ама защо стреля? Айде на башчета. Или там. Тук някъде си въпрос на време да... Този ми направи джъмпскер. Така не е честно. И аз мога да кемпя, брат. Не, той буквално ми направи джъмпскер. Тотално си похабих гаджетата.
Някъде там е. Знам го. Ха. Този. Намери кога да се зареди хайперчарджът. Просто така бягам. Нищо реално няма да ми направи. Бързо. Идеално. О. Моля. Сега ако много пие скрол. Натрови се. Умри. Да се натровиш. Да. Найс. Това се нарича геймплей. Надявам се разбират. 104 купи. Да, супер. Това беше днешното видео. Благодаря, че гледахте, ако някой въобще е гледал. Чао и до нови срещи.